Ученици от Врачанската профилирана природо-математическа гимназия заеха първо място на национален турнир по информационни технологии Джон Атанасов. Проектът представлява мултимедийна презентация на тема «Религиите в България» и е разработен от шестокласничката Александра Врачовска и седмокласникът Мартин Маринов. Още за избраната тема и участието в състезанието разказват авторите на материала. Темата на нашия проект беше основните религии в България. Много трудна тема за нас. Изправихме се срещу много добри противници от различни градове из цяло България. Защитихме го както трябва и представихме всичко нужно, за да спечелим първото място. Учениците споделиха и с какви затруднения са се сблъскали при подготовката на проекта. Може би най-трудната част беше последната, където имаше много тестове, няколко теста и един пъзел. За да намерят необходимата им информация, децата са я потърсили в джамията, синагогата и християнския храм. Част от изнесените факти, свързани с религиите в България, са представени под формата на интервю, в което те задават въпросите. Записахме файлове за притчи от всяка различна религия, подготвихме дизайна на самия проект, подбрахме неговото съдържание и общо взето е това. Говорите като хора, на които всичко ни било толкова лесно. Нямаше ли нещо трудно при правенето всъщност на този проект? Самият проект всъщност ни беше трудно да го направим, но след като имаме вече готовите материали, беше се улесни работата. Подготвяйки презентацията, младите автори си признават, че са научили доста за религиите. Повечето от фактите са им били непознати досега, за други са знаели твърде малко. Признават също, че дори и повечето възрастни не са достатъчно запознати с отделните религии. За християнството нещата, които знаехме, бяха повече отколкото с другите религии и впечатления ни са ми направили лично на мен за празниците, всички празници, че всъщност ние не знаем какво точно се чества на тях, а само знаем какво се яде и някакви такива подробности, които не са толкова важни. Впечатление ни направи празниката Ханука, празнува се при евреите по същото време, по което и ние празнуваме Рождество Христово. Ръководителят на проекта и преподавател в профилираната природо-математическа гимназия Лилия Маркова обясни как всъщност е избрана темата на мултимедийната презентация. За да има един проект успех на високо ниво, трябва много прецизно и точно да е избрана темата, да е тема, която не е банална, която не е експлоатирана много в обществото и тема, която е интересна както за учениците, така и за журито. Избрахме темата много внимателно. През миналата учебна година в нашето училище идваха ученици от други населени места по проект Еразъм плюс от други държави. Те бяха със своите религии различни от нашата. И ние, задавайки си въпроса какво знаем за техните религии, си отговорихме, че и за религиите в България знаем твърде малко. Това провокира у нас да разработим тая тема. Темата за религиите в България е изключително важна, тъй като запознавайки се с тях, човек става по-толерантен към околните. Важно е обаче и кога едно дете се сблъсква с подобна информация, така че да може да я осъзнае и да си направи необходимите изводи. Времето, в което трябва да изучим религиите, за да бъдем по-толерантни към хората около нас, е в края на началния етап на образование и в началото на прогимназиалния етап. В заключение, Александра и Мартин отправиха своите пожелания във връзка с предстоящите празници към съучениците си и зрителите на телевизия Римекс. Светли празници на всички! Да, и да са много щастливи по време на празниците.